на терена на националния стадион Васил Левски. Атмосферата, както винаги, е приповдигната като пред истинско дерби. Всички знаете, че двубоя между Левски и ЦСКА е под номер 100 между тези два отбора. 99 пъти сини и червени са мерили сили в шампионатни двубои помежду си. Бързам още веднъж да ви съобщя и съставите на двата отбора за тези от вас, които са включили по-късно своите телевизори. И така, домакините от Левски на вратата с номер 1 Димитър Иванков, 2 Захари Сираков, 3 Асен Николов, 4 Милен Радуканов, 5 Игор Харковченко, 6 Владимир Йонков, 7 Дончо Донев, 8 Станимир Стоилов, 9 Георги Иванов, 10 Николай Тодоров, капитан на отбора и с номер 11 Георги Борисов. За ЦСКА на вратата с номер 12 Ивайло Иванов, 2 Емил Кремелиев, 27 номер Здравко Радев, 4 Валентин Найденов, 5 Стефан Лучев, 16 Стилян Петров, 7 капитана Георги Йорданов, 11 Милен Петков, 10 Бончо Генчев, 9 Валентин Станчев, 17 номер Мартин Петров. Главен рефер на този двубой ще бъде Атанас Узунов, безспорно най-добрият български рефер. Помагат му Иван Леков и Йордан Йорданов, тази доста вече опитна съдийска тройка. Ето го и началния съдийски сигнал. Домакините от Левски в традиционните си сини екипи нападат наляво на вашите екрани през първото полувреме. Армейците в червен екип атакуват в дясно и първа тяхна атака. Тодоров се бори в средата на терена, където губи топката и след това опит за бърза акция на сините завършила с неуспех. Нормално е в първите няколко минути напрежението да бъде доста голямо сред 22-мата. Повечето от футболистите на ЦСКА не са излизали никога срещу вечния враг Левски. И в редиците на сините, разбира се, има дебютанти, но все пак по-опитен е отбора на сините. Тъчът е за Левски и ще изпълни Георги Борисов подаване към Станимир Стоилов. Отново Борисов влиза на скорост вляво, има възможност да центрира високо към далечната града. Там е Захари Сираков, сваля топката с глава. Удар след това на номер 3 Асен Николов и условия за контратака на армейците. Мартин Петров вляво. Това подаване обаче бе неточно. Стоилов, отнета му бе топката, при това много чисто. Георги Йорданов в средата на терена. Типичен рейд на Георги Йорданов, футболиста, на който Димитър Пенев без никакво съмнение залага изключително много. Опитен играч Георги Йорданов не само е призван да носи капитанската лента на ЦСКА, но и да организира нещата в средата на терена, най-важната зона. Както всички вие много добре знаете, чудесно подаване на Георги Йорданов и удар от движение на Мартин Петров. Топката премина далеч от вратата на Иванков. А вие виждате на вашите екрани президента на Република България Петър Стоянов, който също уважи с присъствието си този двубой. Е, какво повече могат да желаят футболистите и на двата отбора. Публиката, както винаги, е достатъчно много по трибуните на националния стадион на Васил Левски, като имаме предвид, че все пак е август месец, сезона на отпуските. Въпреки всичко и въпреки прякото предаване на българската национална телевизия, публиката на стадион Васил Левски отново е тук за вечното дерби. Станимир Стоилов изчисти тази топка, но има и сигнал на Атанас Узунов за нарушение на футболист в червена фланелка. Непряк свободен удар в полза на сините. Както вече стана дума в включването на нашето студио преди двубоя, интересни неща се случиха около състава на Левски. Явно контузията на Иван Василев е била по-сериозна, отколкото се очакваше, и той няма възможност да започне този двубой. Не е вписан дори и сред резервите. Да проследим тази атака в дясно на Левски, центриране. За Георги Борисов бе предназначена тази топка, но тя бе твърде дълга за нисичкото крило на сините, който между другото отбеляза 2 от 3-те си гола срещу Локомотив 96 в четвъртък с глава. Тъй че и този похват от играта не му е непознат. Тъч в полза на Левски ще бъде изпълнен от Милен Радуканов. Борисов иска топката и я получава. Отново комбинира с Радуканов. Той ще центрира в наказателното поле, където няма никакви проблеми за Ивайло Иванов. Младият 24-годишен вратар на ЦСКА, който прави дебют в двубоите срещу Левски. Първата бомбичка регистрираме в четвъртата минута на този матч. Тя дойде от към сектор Б, там където са настанени привържениците на Левски. Разбира се, за подобни неща
следват и наказания. Няма да е за първи път някой от двата отбора да понесе солидна финансова глоба за невъздържаното поведение на своите запалянковци. Отляво тръгва атаката на ЦСКА. Стартира Милен Петков, но не получи топката и се създава условие за контратака на Левски. Двама на двама. Георги Иванов. Дончо Донев търси позиция. Там добра игра в отбрана на Стефан Лучев. Но отново Георги Иванов се бори с Здравко Радев и спечелва този двубой. Иванов опитва да стреля с левия крак. Неудобен му е. Знаете, че силният крак на Георги Иванов е десния. Не успява в този момент да стреля. Интересен сблъсък ще бъде този между футболиста с номер 27 в ЦСКА Здравко Радев и девятката на сините Георги Иванов, бивши съотборници в Локомотив Пловдив. Днес те са от двете страни на барикадата и при това Здравко Радев ще има персоналната задача да охранява Георги Иванов, разбира се, с активната помощ и на Стефан Лучев. Това ще бъдат двамата футболисти на ЦСКА, които ще се грижат за опазването на тарана на сините. Поредното високо центриране в наказателното поле на ЦСКА. Георги Иванов, вие виждате Димитър Пенев, изправен на треньорската скамейка на армейците, да дава указания на своите възпитаници. Нищо не излезе от този опит на Георги Иванов да играе с топката. И аут, удар от вратата на ЦСКА. В дясно атакуват армейците. Кремен Лиев, след като получи топката от Стилян Петров. Сега Георги Йорданов. Сгреши Георги Йорданов. Донев в комбинация с Георги Иванов. Отново за Дончо Донев. Много е бърз. Този път е изпреварен, но все пак успя да вземе тази топка. Борисов. Добро подаване към Асен Николов. Удар към вратата. И там Ивайло Иванов играе много сигурно. Темпото, с което започнаха двата отбора, е завидно за нивото на българския шампионат и това, което прави чест на двата състава, е изключително коректният тон на двубоя до този момент. Виждате, че почти няма нарушения и Атанас Усунов изобщо не се забелязва на терена. Дано така да продължи и до края на този двубой. Георги Йорданов потърси в ляво Мартин Петров, но успя да го намери. Георги Иванов към Борисов. Има пространство пред него. Дали ще успее Борисов? Не, беше пресрещнат много умело от футболист в червено. И ето нарушение на Георги Иванов срещу Кремен Лиев. Лежи на тревата Емил Кремен Лиев. Още веднъж на повторението не успя Георги Иванов да играе за топката и пресрещна краката на своя съперник. Иначе шпагата, с който Емил Кремен Лиев отне топката от Георги Борисов, бе превъзходен, много чист. Ще продължи Кремелиев, не се налага влизането на медицинския екип. Георги Йорданов спокойно към Радев, той към Кремелиев. Това подаване в дясно до тъч линията целеше да намери Стилян Петров. Там добре се намеси Радуканов. Николай Тодоров видява в дясно включилия се Захари Сираков. Има навика десния бек на сините да участва в нападенията на своя отбор. Двойно подаване с Дончо Донев. Дали ще успее Сираков да стигне? Не. Дълга бе тази топка за двойката на Левски. И отново удар от вратата на ЦСКА. Ето я и скамейката на домакините от Левски. В дъното виждате Вячеслав Грозни, украинският треньор на Левски. Той като че ли позаглуши критиците с тази крупна победа с 8 на 1 срещу Локомотив 96 в четвъртък. Сега обаче пред него стои вечния въпрос дали ще успее да преодолее отбора на ЦСКА. Победа, която в стана на сините и сред привържениците на Левски се счита за абсолютно задължителна. Съвсем естествено това важи и за агитката в сектор Г. Станимир Стоилов оставя топката за капитана Тодоров. И ще не излезе от този опит на сините да атакуват този път от дясно. Сега и Мартин Петров не успя да достигне до топката. Спокойно Захари Сираков я остави да излезе в странично хвърляне. Харковченко
първи матч с синята фланелка, първи официален матч за Игор Харковченко в състава на Левски. Владо Йонков комбинира с Асен Николов, Захари Сираков. Като нямаше на кого да подаде, върна назад към Харковченко. Стоилов имаше много въпросителни около участието на Станимир Стоилов в този двубой. Заговори се за това, че той е получил разтежение в матча срещу беларуския Локомотив. Но, както се вижда, лекарите в синия щаб са направили всичко възможно Стоилов днес да вземе участие в този изключително важен матч за своя отбор. Знаете, че Мари Стоилов е ключова фигура в отбора на Левски. Добър финт на Николай Тодоров на центъра на терена и след това той бе подкосен от Валю Станчев. Не беше умишлено нарушението на Станчев. Виждате, че се опита да играе за топката, но финта на Тодоров го завари неподготвен и затова се получи нарушението. Веднага се чу и свирката на Атанас Узунов. Георги Иванов се бореше с Лучев. Добра игра на бранителя. Сега Владо Йонков. Стилян Петров успя да овладее, но след това армейците загубиха топката и тя излиза в странично хвърляне. Владимир Йонков към Стоилов, отново Йонков. Добро подаване в ляво, където се е включил Асен Николов. Срещу него е Радев. Два финта на Николов и центриране в наказателното поле. Сега има възможност за Тодоров. Много силен удар, който минава над напречната града на вратата на ЦСКА. Знаете, топовния изстрел, който притежава Николай Тодоров. Не веднъж и не един и двама вратари са страдали от неговите шутове, а от такава дистанция обикновено е много трудно за вратарите да отразяват изстрелите на Николай Тодоров. Видяхте по какъв начин топката премина над напречната града. Ето го и Андрей Желясков, техническия директор на Левски, който знаете, че изтърпява наказание до края на годината. Той няма право да седи на резервната скамейка на сините и затова наблюдава двубоя от тунела. Георги Руданов комбинира с Тилян Петров. Той се опита да намери Емил Кременлиев, но не бе точен. И сега Георги Борисов ще хвърля тъч за Левски. Харковченко подава към Владимир Йонков. Успокои се малко играта след първоначалните минути, в които и двата състава залагаха на бързи атаки. Сега, като че ли, вече се търсят опипум пространства в отбраните на двата състава. За сега обаче головите опасности липсват. Добре пласиран Стефан Лучев окрутява топката на гърди и комбинира с Мартин Петров, който тръгва в самостоятелна атака по левия фланг, пресиран от Захари Сираков. Топката напусна очертанията на терена. Донев оставя за Асен Николов. Срещу него Валю Найденов. Отново Донев влиза в наказателното поле. Има възможност да направи нещо. Там е и Георги Иванов. И това е 1-0 за Левски. Георги Иванов в прегръдките на своите съотборници след прекрасната атака на Дончо Донев от дясно. Видяхте по какъв начин Дончо Донев успя през двама футболисти в червено да влезе в наказателното поле, когато всички очакваха, че той ще върне топката малко по-назад, където е Георги Борисов. Той видя Георги Иванов и му подаде точно още веднъж на повторението. Имате възможност да видите. Ето как през двама играчи на ЦСКА премина Дончо Донев. Много добре се огледа, за да види къде да подаде топката. Точно там бе Георги Иванов за нападателя на сините. Не остана нищо, освен да отбележи първия гол в този двубой. Така 13-та минута на срещата. Левски ЦСКА 1-0 с гол на Георги Иванов. Сега да видим как ще отговорят армейците на това предизвикателство. Доволен е Вячеслав Грозни. Много приятно е да поведеш още след четвърт час игра. На ЦСКА сега Георги Йорданов има възможност да стреля и го прави прекрасно, но Иванков внимаваше. Техничен удар на Георги Йорданов можеше и да изненада вратаря на сините, но той бе взел добра позиция и внимаваше. Още веднъж ето как остана сам Георги Йорданов, не бе покрит добре и със сетни усилия
Иванков успя да спаси вратата си. Ъгов удар от ляво. Иванков скача и избива тази топка. След това и Николай Тодоров чисти, но Георги Йорданов притежава топката. Двамата капитани един срещу друг. Тодоров срещу Йорданов. Йорданов успява да увладее. Влиза в наказателното поле и центрира. Удар с глава се опита да нанесе играча на ЦСКА. След това страхотен шут на Бончо Генчев. Простете, това бе Мартин Петров. Преместил се отляво в дясно в тази ситуация. И видяхте, че Иванков отново трябваше да показва своя рефлекс. Много силен шут с левия крак притежава Мартин Петров. Новата изгряваща звезда на ЦСКА, заместника на Стоичков, както обичат да го наричат привържениците на армейците. Опита сега да изненада Иванков. Лучев владее. Георги Йорданов, както обикновено, всяка топка в центъра на терена преминава през капитана на ЦСКА. Задържа топката Йорданов. В дясно е Кременлиев. Очаква да се включи така, както само той може. Борисов обаче го пресреща и с шпагат му отнема чисто топката. Георги Борисов тръгва напред. Дългичко си поведе тази топка. Все пак помага му Асен Николов. Донев е сам в ляво и получава тази топка. Дончо Донев комбинира с Николай Тодоров. Той се нагласи да шутира, но Кременлиев разбра този замисъл. Веднага изби, все пак Станимир Стоилов. Добро подаване към Георги Борисов. Остра е тази атака на сините. Кременлиев успя да изчисти, но все пак Дончо Донев. Двойно подаване. И сега Николов. Удар към вратата. Топката преминава покрай лявата странична града на вратата на Ивайло Иванов. Интересен, без никакво съмнение, матч. Имаме възможност да наблюдаваме, уважаеми зрители. Изминават 16 минути от неговото начало. Левски води срещу ЦСКА с 1-0 с гола на Георги Иванов в 13-та минута на двубоя. Вие виждате повторението на удара, който нанесе Асен Николов. А сега топка за Валентин Станчев. Там обаче трима футболисти в синьо го охраняваха много зорко. Станимир Стоилов владее. Подаване за Георги Иванов. Между двама. Георги Иванов успя да финтира Лучев. След това отново се спира и подава на Асен Николов. Той видя Николай Тодоров и опит за шут от движение на капитана на Левски. По реакцията му можете сами да съдите доколко той е бил успешен. Но вече на два пъти бранителите в червено, като че ли забравят за присъствието на Николай Тодоров пред границата на наказателното поле. Казах ви вече, много са опасни тези изстрели отдалече на Николай Тодоров. Ивайло Иванов вкара топката в игра, тя обаче попадна в Георги Борисов, който веднага търси напред Иванов. Не точно бе неговото подаване. И тъч за ЦСКА, който ще бъде изпълнен от Емил Кременлиев. Изчаква Кременлиев, няма свободен негов съотборник и затова се забавя той. Сега вече видя Бончо Генчев. Той комбинира с Георги Иванов. Отново подаване за Бончо Генчев. Сблъска се с рефера Атанас Узунов и затова загуби топката. Владимир Йонков. В дясно тръгва Захари Сираков. Той предпочете да търси Георги Иванов в центъра и сега има възможност пред Георги Иванов. Остава сам срещу вратаря. Един финт. Георги Иванов подаване, невероятно, Дончо Донев, невероятно, изключително просто. Не мога да повярвам, че Дончо Донев не успя да отбележи този гол. Погледнете как изигра положението. Георги Иванов прекрасно финтира и вратаря, и Здравко Радев подаде на Донев. И след това самопожертвователна игра на Ивайло Иванов ще заслужи много висока оценка за тази своя проява. Виждате как с плонж в последния момент спаси вратата си от абсолютно сигурен гол. И така резултата е запазен 1-0 за Левски. Станимир Стоилов отново към Георги Иванов напред. Георги Иванов с великолепни изяви до този момент. Не само защото отбеляза гола, но преди минута се убедихте в качествата на този млад талантлив нападател, който играе в абсолютно европейски стил. Рядко срещано явление от българските терени, централен нападател да притежава всички тези качества. Сега контратака за червените и грубо нарушение на Владо Йонков. Ето го и първия жълт картон в тази среща.
съвсем закономерно Атанас Узунов показва картона с жълт цвят за Владимир Йонков. Видяхте, че действието на Йонков бе извън рамките на правилата и за да успокои страстите, Атанас Узунов веднага показа жълт картон на бранителя на Левски и Валентин Станчев бе човека, който бе повален на тревата. Сега Георги Йорданов има възможност да центрира от този пряк свободен удар и го прави към далечната града. Там е Мартин Петров, футболен страхотен удар. Спасява в първи момент Иванков. Там се опита да се намеси футболист на ЦСКА. Не се получи обаче това и в крайна сметка топката е изчистена от пределите на терена. Всеки момент, вероятно, ще видим и повторение на този много опасен момент пред вратата на Левски. Ето, виждате по какъв начин Йонков попречи до известна степен на Иванков. След това не се получи добавката на армейците. Нарушение отсъдил Атанас Узунов, а той е в полза на Левски. Стоилов връща топката към Николай Тодоров. Асен Николов, пресиран от Милен Петков и тъч в полза на сините. Отново Асен Николов, нямаше нарушение. Милен Петков отне чисто тази топка. Веднага видя Валю Станчев в предни позиции. Там Радуканов успява да изчисти. А Георги Иванов не може да достигне до тази дълга топка. И това е тъч за ЦСКА. Голмайстора за сините бе на вашите екрани. А сега Емил Кременлиев ще хвърля към Бончо Генчев. Харковченко връща спокойно на вратаря Димитър Иванков. Стоилов отново комбинира с Харковченко. Спокойно разиграват в задни позиции сините. Изчакват футболистите на ЦСКА да ги атакуват, но не се подлъгват червените под тази елементарна и често прилагана схема. Харковченко отново задържан. Виждате, че няма свободен негов съиграч. Затова той предпочита да играе с Владимир Йонков, който пък насочва атаката на Левски в дясно, където е Асен Николов. Добър финт на Николов и възможност за Донев. Сега дали ще стигне до топката. Комбинация и това бе шанс за ЦСКА, защото първо Георги Иванов не успя да стигне до топката и второ тя след това премина много близо до дясната града на вратата на Ивайло Иванов. Видяхте още веднъж. Това бе, разбира се, пас на Донев, а не удар към вратата. Но можеше да се получи нещо доста опасно за армейската врата. Харковченко тръгва напред, защото нямаше на кого да подаде и принуждава Стилян Петров да извърши нарушение, за което младият футболист на ЦСКА получава жълт картон и така по този показател нещата на терена вече са изравнени и жълт картон за Стилян Петров, след като Владимир Йонков от отбора на Левски също получи официално предупреждение. Сега и Стилян Петров видя жълтия цвят на картона в ръката на Атанас Узунов. Пряк свободен удар в полза на Левски. Станимир Стоилов. Не се разбраха с Георги Борисов какво точно да направят и затова топката напуска очертанията на терена в аут. Здравко Радев я вкара в игра с силен шут. Но отново сините владеят. Георги Борисов в борба с Кременлиев. Знаете, Емил Кременлиев преди няколко години игра в състава на Левски и сега вече футболист на ЦСКА. Един от основните бранители на отбора. Много разчита на него Димитър Пенев с опита си да поведе напред младите си съотборници.
стабилен до този момент изглежда Емил Кременлиев. Стилян Петров, обграден от трима футболисти в синьо, връща назад, където е Радев. Той тръгва в самостоятелна атака, пресрещнат от Станимир Стоилов и нарушение на осмицата на Левски, въпреки че не е много доволен Стоилов от отсъждането на Атанас Узунов, но фаул наистина имаше. Ето го и повторението. А сега центриране в наказателното поле на сините. Топката е напуснала очертанията на полето и играта ще бъде подновена с удар от вратата на Димитър Иванков. Захари Сираков спокойно връща назад, където е последния в отбраната на Левски, Харковченко. Сираков сега се е включил в атаката на сините. До него е Асен Николов, който получава топката и има възможност да комбинира със свой съотборник. Влезе чак гол от линията. Дончо Донев, но, има сигнал. Няма гол, топката е напуснала очертанията на полето. Своевременно бе вдигнат флага на Йордан Йорданов. За това, защото в желанието си да стигне максимално напред в наказателното поле, Асен Николов извади топката извън очертанията на полето. Виждате чудесно от тази камера, че наистина топката бе извън очертанията на игралното поле. Стилян Петров владее, комбинира с Кременлиев. И след това не особено съсредоточена игра на Лучев. 25 минути изминаха от началото на стотното дерби между отборите на Левски и ЦСКА. Сините водят с 1 на 0 с гол на Георги Иванов в 13-та минута. Сега бе ударен в гърба Георги Иванов, затова той не се бореше за тази топка. Георги Йорданов владее в центъра на терена и опитва атака в ляво, където е Валю Найденов. Стилян Петров. Лучев търсеше позиция, не получи, вместо него стопката играе Радев. Тръгва на самостоятелен пробив, много е рисковано това. И сега засада на Георги Иванов, просто се забави с един миг Станимир Стоилов. Иначе ставаше много опасно за червените, не знам защо Здравко Радев реши, че може да играе по този начин, след като има задачата да играе като последен в отбраната на ЦСКА. Този негов рейд, който завърши злощастно, можеше да донесе големи проблеми на вратаря Ивайло Иванов. Георги Йорданов сега. Топката е върната назад към Лучев. Той подава в ляво към Валю Найденов. Милен Петков има възможност да центрира и го прави с плонш там Харковченко чисти. И то чисти много добре, защото топката попада право на краката на Дончо Донев. Много добре обаче действат червените в отбрана в тази ситуация. Валентин Найденов видя стартиращия Мартин Петров и веднага го потърси в ляво. Ще достигне той до тази топка. Харковченко отново взел добра позиция. Не остави и шансове на нападателите на ЦСКА в наказателното поле на Димитър Иванков. Захари Сираков тръгва в дясно. Много високо темпо на този двубой. Без съмнение всички зрители могат да бъдат доволни от това, което показват двата най-титулувани отбора в България. Дончо Донев владее, изчака Николай Тодоров, но не успява да му подаде добре. Найденов за Мартин Петров, там Захари Сираков успява да изчисти в странично хвърляне за ЦСКА. Радев. Надясно вижда свободен Емил Кременлиев, който продължава пътя на топката по същия фланг към Валю Станчев. Показва Атанас Узунов, че няма нарушение срещу Валю Станчев. И сега колегиално сините чистят топката в тъч, защото Станчев се нуждае от лекарска помощ. Още веднъж на повторението Милен Радуканов, който пък има задачата да охранява тарана на червените Валю Найденов. Тук помогна и Георги Борисов. Не,
няма да има проблеми за Валентин Найденов. Играта продължава. Станимир Стоилов към Георги Иванов. Отнета му бе чисто топката от Лучев. Сега Радев. Георги Йорданов. Отново Здравко Радев. Атакуван от Николай Тодоров. Лучев. Емил Кремен е вдясно, както обикновено. Изчаква да види с кого да комбинира и връща назад. Принуден е, след като неговите съотборници са плътно покрити от съперници в синьо. Сега има пространство пред Мартин Петров. Какво ще избере? Дали да влезе в полето? Точно така прави. Удар на Мартин Петров! И невероятен шанс за вратата на Левски. Прекрасно положение изигра Мартин Петров с финт. Наскоро влезе в наказателното поле. Още веднъж виждате как без никакъв проблем надбяга Милен Радуканов и след това изстрела, който бе много силен, се отби в страни, в гредата на вратата на Левски. Иначе Димитър Иванков този път може би щеше да вади топката от своята мрежа. Страхотно силен бе изстрела на Мартин Петров. Изобщо младото дарование на ЦСКА показва завидни качества в този матч. Не се притеснява от това, че за първи път излиза да играе в дербито срещу Левски, вечният съперник на армейския тим. Изобщо Димитър Пенев, както винаги, залага на младите. Затова можем да му сваляме шапка. Действително смелостта на треньора на ЦСКА е за завиждане, защото малцина треньори в България разчитат на млади и то собствени най-вече кадри. Това, което куцаше в последните години в Борисовата градина, бе именно попълнението от собствената школа. Сега вече нещата стоят по коренно различен начин и приноса на Димитър Пенев за това е очевиден. Асен Николов владее след авантажа, който пусна Атанас Озунов, и Николай Тодоров чисти в тъч, за да може да бъде оказана помощ на Радуканов, който лежи на тревата. Лекарския екип на сините вече е на терена. Малко повече от половин час игра от началото на тази среща. Левски ЦСКА 1-0. А вие видяхте на повторението как точно протече тази атака на Левски. Радуканов ще получи медицинска помощ извън очертанията на терена. Арменците добиха правото да изпълнят тъч. Като сега джентълменски Радев ще върне топката в владение на сините, за което, разбира се, получава аплодисменти от страна на публиката. Харковченко до този момент с стабилни изяви в отбраната на Левски. Много притеснения предизвикваше името на украинеца сред привържениците на сините, но с досегашната си игра Харковченко разсейва съмненията, че не е заслужил с игра мястото си на терена. Станимир Стоилов ще изпълни прекия свободен удар. Радуканов вече се завърна на терена. Георги Иванов с глава сваля топката и условия за контратака на ЦСКА. Това е подаване за Валю Станчев. Там обаче Владо Йонков бе взел подходяща позиция. Радуканов. Добро подаване на Радуканов към Асен Николов, който е в ляво. Продължително задържа топката Николов. Комбинира с Николай Тодоров. Той от своя страна с Георги Иванов. Зад него е Захари Сираков. Удар на Сираков. Рикошет. Топката попада отново в Тодоров. Той се опита този път технично с левия крак. Дончо Донев трябваше да стреля и видяхте по какъв начин го направи. Опита се да прехвърли вратаря Ивайло Иванов, не му се отдаде. Но това показва за пореден път, че Дончо Донев е един от футболистите, които играят с много сериозен поглед върху нещата на терена. Просто за миг видя, че вратаря Иванов е излязъл и опита да направи нещо много красиво. На сега Бончо Генчев показва техника, комбинирайки с Кремелиев. Той тръгва напред и топката напуска очертанията на игрището. И имаше претенции за нарушение на Георги Борисов срещу Кремелиев. Не регистрира такова Атанас Озунов.
Владимир Йонков. Дълго подаване към Георги Иванов. Успя да окрути топката Георги Иванов и след това да я подаде към Донев. Не точно обаче. Йорданов. Подаване към Кременлиев. Както обикновено, Георги Борисов се е върнал да помага на своите съотборници. Фаул на Георги Иванов. Срещу Емил Кременлиев. В центъра на терена видяхте как с лакът изблъска своя противник. Кременлиев владее и тръгва срещу Борисов. Отново обаче няма сигнал за нарушение. Борисов веднага хвърля към Дончо Донев. И сега много интересна контратака за Левски. Тодоров се включва в тази атака. Получава топката, удар на Тодоров с левия крак. И аут за радост на Ивайло Иванов. Не е доволен Николай Тодоров. Имаше пред себе си и друг вариант за отиграване на това положение, но Тодоров реши, че ще стреля и видяхте как му избяга топката. Не се получи този удар, иначе в дясно от него бе Георги Иванов. Тодоров предпочете да играе сам и изгреши, защото позицията на Георги Иванов, видяхте много добре от това повторение, бе повече от добра. Сега Радев владее и комбинира с Лучев, атакуван от Георги Иванов. Прави впечатление, че отбора на Левски притиска своите съперници още в тяхното поле, тогава когато червените се опитват да изнасят топката. И Георги Иванов, и Дончо Донев, и Георги Борисов, тримата нападатели в синьо, притесняват бранителите на ЦСКА и те често грешат вследствие именно на тези сини интервенции. Сигнал на Танас Узунов за нарушение, препречване срещу Асен Николов. Още веднъж на повторението, двойното подаване между Асен Николов и Дончо Донев, след което Милен Петков застана на пътя на полузащитника на Левски и за това имаше сигнал на Танас Узунов. Непряк е този удар. Около топката Дончо Донев и Станимир Стоилов. Много често се случва българските футболисти да не разбират жестовете на съдията. Да видим сега дали сините са разбрали за какво става дума. Точно така Донев вероятно ще подаде към Стоилов и нов жълт картон в ръцете на Атанас Узунов за дясно стоящия в стената. Подаване към Стоилов, удар в вратата и аут. Бързичко изпълниха този пряк свободен удар сините, но удара на Станимир Стоилов не бе точен. Още веднъж на повторението Донев лекичко просто чукна топката към Стоилов. Неговият удар бе доста неточен. Радев. Към Лучев. Той рисковано подаде към своя вратар Иванов, който пък сгреши. Ето това, за което ви говорих преди малко. Притискани и арменците често губят топката в своето поле, както сега направи Кременлиев срещу Георги Иванов и извърши нарушение, след като видя, че няма как да спечели това единоборство. Емил Кременлиев с ръце задържа своя противник. Трудничко изнасят топката червените. Сега Дончо Донев и Николай Тодоров са около топката. Дали капитана на Левски ще се опита да обстрелва вратата на Иванов? Точно към него е насочена тази топка. Силен изстрел, който минава над напречната града на вратата на ЦСКА. Иначе удара на Тодоров притежаваше необходимата сила. Не му стигна точност. Виждате и на повторението. Доста близко бе до целта Николай Тодоров. Милен Петков и Валю Найденов. Около страничната линия Милен Петков ще изпълни тъча към Мартин Петров. Там Захари Сираков успява да предотврати тази атака на ЦСКА. Харковченко. И подаване за Станимир Стоилов.
Асен Николов. Николай Тодоров вижда Захари Сираков, включил се в дясно и му подава много точно. Остра е тази атака, след това обаче Захари Сираков опита да центрира, но се получи нещо като удар, не можеше Ивайло Иванов да бъде изненадан по този начин. А сега той крайно несръчно изпрати топката напред и тя напусна очертанията на терена в тъч. Чувате и реакцията на публиката заради тази проява на младия вратар на ЦСКА. Борисов хвърля към Георги Иванов. Срещу него, както обикновено, Лучев. Той връща към Радев. И сега виждате по какъв начин загубиха топката армейците. Нов финт на Георги Иванов. Този път обаче центрирането му бе доста неточно. Там Стилян Петров играе с топката към Мартин Петров. Захари Сираков е срещу него. Помага му и Николай Тодоров. Отнеха сините топката. Тодоров към Донев. Донев има възможност да стреля, предпочета обаче да се забави и да комбинира с Георги Борисов. Двойно подаване Георги Борисов, Донев. Сега Георги Иванов има възможност отново да стреля. Ивайло Иванов на своя пост взел добра позиция. Той удара на девятката на сините не бе от най-силните. Станимир Стоилов. Подаване в дясно, където се е включил Милен Радоканов. И нарушение на Радоканов срещу Милен Петков. Пет минути остават до края на това първо полувреме. Отново фаул на четворката на Левски. Радоканов изблъска с ръце своя противник. И за това веднага прозвуча сигнала на Тарас Узунов. Съвсем естествено за топката при изпълнението на този пряк свободен удар е Георги Орданов. Дали ще опита пряк обстрел към вратата на Иванков или може би нещо заучено. Георги Орданов, силен удар към вратата, никакъв проблем за Димитър Иванков. Безе от точната позиция. И сега опитва да сложи началото на нова атака за сините, но не се разбраха с Асен Николов. Тъч за ЦСКА. Кременлиев хвърли и след това видяхте по какъв начин Валю Найденов не успя да продължи топката напред. Йонков. В дясно тръгва Сираков. За него е насочена топката. Там обаче успява Мартин Петров да играе с нея. След това Лучев, разконцентриран, все пак успява да изчисти. Найденов се включва в това нападение на армейския състав. Йорданов. Асен Николов се е върнал и предотвратява тази опасност, комбинирайки с Радоканов. Отново Асен Николов. Веднага подава към Дончо Донев, както обикновено на дясното крило. Срещу него бе Милен Петков. Задържа Дончо Донев топката. И изчаква да се включат негови съотборници в тази атака. Това е Станимир Стоилов. Удар към вратата! Горната греда спасява вратаря Ивайло Иванов. Получи се като че един някакъв рикошет след този удар на Станимир Стоилов. Изключително силен шут с левия крак. И сега контратака, но вдигнат флаг за засада. Иван Леков държи високо вдигнат своя флаг. От ляво Мартин Петров бе в положение на засада. А вие виждате повторението на удара на Станимир Стоилов. Рикошет в тяло на армейски футболист. И за това топката изненада така вратаря Иванов. Виждате как Стилян Петров легна на пътя на топката. И гредата спаси отбора на ЦСКА от второ попадение в вратата им. Георги Иванов между двама. Този път нарушение на нападателя на Левски срещу Емил Кременлиев, който чисто му отне топката.
Кременлиев търси напред Бончо Генчев, като че ли статичен през тези 45 минути бе Бончо Генчев. Рядко топките стигаха до него, пък и той не се движеше особено много в характерния си стил. Нарушение на Милен Петков срещу Тодоров, веднага изпълнено. Георги Борисов, Николай Тодоров комбинира с Дончо Донев в наказателното поле. Той търси пространство, вижда, че Тодоров отново се освободи от това. Асен Николов. Удар на Асен Николов, много неточен. Опита се да изненада вратаря Иванов с далечен обстрел. Асен Николов, който заслужава добри думи за своята игра. През първото полувреме много се движеше халфът на Левски. Свърши доста работа и бе в основата на няколко много опасни атаки към вратата на Иванов. Сега Стилян Петров към Георги Йорданов. Отново Стилян Петров. Добро подаване към Валю Станчев. Дали ще успее той да го достигне в центъра на наказателното поле. Очаква подаване Бончо Генчев. Това е Мартин Петров. Вижда Стилян Петров. Удар! И топката преминава в страни от вратата на Иванков. Не успя да нанесе точния изстрел младият Стилян Петров. Редовното време на тези първи 45 минути изтича. А тъчът е за ЦСКА. Георги Борисов и Емил Кременлиев нещо имат да делят помежду си. Ето го Кременлиев. Стилян Петров атакуван от Дончо Донев. И отново отнеха сините топката. Станимир Стоилов към Тодоров. Дончо Донев комбинира с Николов. Георги Иванов върнал се малко в по-задни позиции, за да вземе участие в тази атака. Георги Борисов. Стоилов очаква подаване и го получава. Отново Георги Борисов с топката. Срещу него, както обикновено, Емил Кременлиев. Два финта на Борисов и след това Кременлиев спокойно застана на пътя на топката, след което Борисов наруши правилата, а изглежда при тази своя интервенция е получил и някакво нараняване. Да видим на повторението. Пресегна се за топката Борисов и получи като че ли удар в лицето от Кременлиев, но съвсем без никакъв умисъл. Кременлиев просто падайки закачи с ръката си Георги Борисов. Да, ето виждате с лявата ръка как бе ударен Георги Борисов, на когото в момента се оказва медицинска помощ в страни от игрището. Радев поднови играта. Георги Йорданов има пространство пред него. В ляво беше Мартин Петров. Той обаче предпочита с Стилян Петров да играе в центъра на нападението. Добра топка сега, няма засада. Удар на Валю Найденов! И какъв шанс за Димитър Иванков. В края на това първо полувреме отборът на ЦСКА стигна до най-чистото си голово положение. Включил се в атаката на ЦСКА. Валю Найденов се оказа сам самичък в наказателното поле. Там Харковченко в последния момент се опита да се намеси. И изстрела на Найденов премина на сантиметри от целта. Виждате по какъв начин топката профуча над напречната града на Левски. Вече се играе 2 минути повече от редовните 45. Ето го и последния съдински сигнал на Атанас Узунов за това първо полувреме. След 45 минути игра, отборът на Левски води срещу ЦСКА с 1-0 с попадението на Георги Иванов в 13-та минута. Като че ли закономерен аванс на сините с оглед на показаното от двата отбора. Следва почивка от 15 минути. А сега да чуем Жорж Кунчев от пистата. Първите 45 минути силата на Левски в това първо полувреме. Вие казвате, тотално сме ги натиграли, да, вярно, тотално, обаче как да бъдем доволни, след като държата е само 1-0, би трябвало да бъде 3-4 до сега. И матч още не е свършил, имаме второ 45 минути, ако продължаваме така да изпускаме, може някаква неприятна незаема да не се е този отбор на ЦСКА. С отбора от Беларус, с Георги Борисов си сменяхте често местата, този път го направихте само едно, такива ли са тактическите указания? За всеки матч вземем стрична тактика, така че ние стремим по 100% да изпълняваме препоръките на нашия треньор. Очаквате ли нещо от ЦСКА през второто полувреме? Не, очаквам матча да се развие по същия начин, Левски да натиска и просто трябва да вежим повече голове. Добре, благодаря ви. Това беше, нека се превърнем в студиото. Дерби между сини и червени. Но
Може би чувате диктора на стадиона. Първа смяна в състава на ЦСКА е извършил Димитър Пенев. Очевидно недоволен от играта на Милен Петков, който бе с номер 11 през първото полувреме в състава на ЦСКА през вторите 45 минути. С номер 3 ще наблюдаваме Красимир Чумаков. Очаква се, че Чумаков дори ще започне като титуляр в тази среща, но това не стана. Ето го сега. Краси Чумаков отдясно атакува към вратата на Левски. Георги Руновов подаване към Бончо Генчев. Там Закари Сираков притиска своя противник. Сен Николов обаче греши. Стилян Петров има възможност сега да направи нещо. Комбинира с Георги Йорданов. Той подава към Мартин Петров и там двама футболисти в синьо успяват с дружни усилия да изчистят топката извън пределите на игрището. Корнер в дясно от Димитър Иванков. Второто по време започва с натиск на ЦСКА. Съвсем естествено, червените имат огромното желание бързо-бързо да върнат този гол пасив. Мартин Петров изпълнява голови удар. Центриране там с глава се опитва да играе Валю Найденов. Спомняте си, че в края на първото полувреме именно Валю Найденов имаше възможност да изравни резултата при най-чистото положение, създадено от отбора на ЦСКА. Не му се отдаде сега, още в първите минути на второто полувреме. Отново Валю Найденов показва вкус към атаката. Георги Борисов получи пас от Станимир Стоилов. Чумаков. Георги Йорданов. Тръгва Стилян Петров за двойно подаване. Харковченко чисти. И сега Георги Иванов ще се надбягва с Стефан Лучев. Успя да отнеме топката Георги Иванов, но с цената на нарушение според главния съдия Атанас Узунов. Пряк свободен удар за ЦСКА. Още веднъж виждате как с ръце си помогна таранът на Левски в желанието си да стигне първи до топката. Радев наляво към Найденов. Лучев оставя за Георги Йорданов. Много тежка задача има Георги Йорданов. Всяка топка преминава през него и той винаги трябва да измисли нещо, така че нападателите на ЦСКА да получават удобни топки. Не винаги му се отдава и това е съвсем естествено. Отново Йорданов в центъра на терена предпочете да върне назад към Лучев. Чумаков. Найденов иска топката в ляво. Изчаква Чумаков. Предпочита да комбинира с Йорданов в центъра. Има възможност Йорданов да стреля. Не се получи. Беше му подложен крак. И сега Мари Стоилов. Комбинация с Сен Николов. Тръгва Николов в атака. Комбинира с Дончо Донев. Йонков оставя за Стоилов. След това Тодоров. Включва се и Захари Сираков в дясно. Топката е насочена точно към него. Дали ще успее да центрира Сираков? Да, но не точно. Там Радев играе много добре. Все пак отново Захари Сираков връща назад, където е Харковченко. И той от центъра на терена към своя вратар Димитър Иванков. Виждате къде се е върнал Дончо Донев, за да подеме новата акция на сините. Комбинира с Николай Тодоров. Той се опита да намери Георги Иванов. Там червените чистят топката. Сираков. Донев. Намира Николай Тодоров. Йонков. Видяхте по какъв начин се бореха Стилян Петров и Георги Иванов. Нарушение на футболиста в червено. Пряк свободен удар за Левски. И сега да видим какво ще избере Николай Тодоров. По засилката му личи, като че ще се опитва да стреля право във вратата. Точно това е, направи страхотен удар на Николай Тодоров. И топката преминава в страни от вратата. Още веднъж на повторението ще видим опита на капитана на Левски да притеснява Ивайло Иванов.
Плонжира вратаря на ЦСКА, но много коварно топката тупна и можеше да го изненада, ако бе в очертанията на вратата този. Изстрел сега Георги Борисов в ляво, срещу него е Лучев. Там опитва да помага и Кременлиев. Борисов се бори и печели нищо в този случай, защото Атанас Узунов не се подлъга по падането, артистичното изпълнение на Георги Борисов. А от Здравко Радев карва топката. Радуканов увисна там, след което Харковченко чисти високо и в страни. Тъч за ЦСКА. Кременлиев хвърли към Георги Йорданов. Найденов. Георги Иванов го атакува. Найденов потърси в предна позиция Мартин Петров и фаул на Захари Сираков срещу Мартин Петров. Второто по време започва с повечко нарушения. През първите 45 минути фауловете бяха малко, като имаме предвид как обикновено играят сини и червени, когато се срещат тук на националния стадион Васил Левски. Сега Чумаков действа рисковано и бе атакуван от Николай Тодоров. Спечелиха тъч сините. Борисов към Донев. Георги Йорданов. Трима футболисти в червено в предни позиции. Има възможност да се направи нещо интересно. Мартин Петров. Центриране в полето. Излиза Иванков. Не успява обаче да оцели топката и там се намесва Харковченко, който успява да изчисти напред. Донев очаква подаване. И точно към него е насочена тази топка. Дончо Донев между двама, нарушение, което заслужава жълт картон. Да видим какво ще направи Атанас Узунов. Лучев е това. Ето го, жълтия картон в ръката на Атанас Узунов. Стефан Лучев с официално предупреждение в тази среща. Видяхте по какъв начин Донев изигра това положение, пускайки топката между Лучев и Радев. А това пък бе нарушението на Стефан Лучев, заради което той получи жълт картон от съдията Атанас Узунов. Пряк свободен удар за Левски на една удобна позиция за стрелба, когато зад топката е Николай Тодоров. Стена от 4 футболисти в червено. Удар на Тодоров, топката среща гърба на Бончо Генчев. И сега борба между Генчев и Тодоров. Тодоров овладява, след това финтира футболист в червено и е спънат от Красимир Чумаков. Отново пряк свободен удар за Левски. Този път вече за пряк обстрел и дума не може да става. Трима футболисти в синьо в наказателното поле. Там е дори и Владо Йонков. Висока топка. Радев успява да играе с глава. И отново Дончо Донев. Подаване за Георги Иванов. Много добре укроти топката Георги Иванов. Борисов сега продължава тази акция на сините. С два финта срещу Лучев и връщане на топката назад към Донев. Той по земя опита да намери Георги Иванов и не успява в тази ситуация. Чистят червените напред. Там е Харковченко. Спокойно играе украинеца. Връща към Милен Радуканов. Отново Харковченко. Видя Борисов, който е сам. Няма кой да го пресира там. Донев към Тодоров. Владо Йонков. Отново капитана на Левски Николай Тодоров. Комбинира с Георги Борисов. Той пък търси Асен Николов. Отново Борисов. Центриране в наказателното поле е висок. Футболист е Радев. Не оставя никакви възможности за своите противници. И сега чудесна игра на Мартин Петров в ляво. Много сериозна скорост набра Петров и добре опита да комбинира с Георги Йорданов. Внимаваха бранителите в синьо и успяха да изчистят, но тази атака по левия фланг отново показа, че срещу Мартин Петров трябва много да се внимава. Талантлив футболист е Мартин Петров, няма никакво съмнение в това. В днешната вечер той отново демонстрира своите качества. Ето как Мартин Петров отново центрира. Сега възможност за Чумаков да стреля, не успя обаче да спре добре топката Красимир Чумаков. Кременлиев в дясно. Срещу него Борисов. Кременлиев центрира. И там чисти Захари Сираков. Все пак възможност за ЦСКА и удар отдалеч на Чумаков.
който обаче бе твърде, твърде неточен. Засилиха натиска армейците срещу вратата на Иванков и това възбужда трибуните. Няма нарушение сега срещу Георги Иванов. Лучев отне чисто тази топка. Кременлиев. Засада, засада. Бончо Генчев бе зад последния човек от отбраната на Левски, а Георги Иванов продължава да лежи на терена. И сега Тарас Узунов отива да провери какво е неговото състояние и има ли нужда от намесата на лекарския екип. Да, ще трябва да влезат и момчетата, които носят носилката, за да бъде оказана помощ на Георги Иванов, който като че ли получи някаква контузия при сблъсъка с Лучев преди малко. Ето го това положение. Не се видя съвсем точно какво стана при този опит на Георги Иванов да вземе топката от Стефан Лучев. Временно сините ще бъдат с 10 души, докато Георги Иванов е извън очертанията на терена. Лучев взе високата топка и Чумаков играе с нея сега. Георги Иванов влиза обратно на игрището, няма проблеми, не е получил сериозна контузия. Георги Йорданов задържа. Вляво стартира Валю Найденов. Получава топката Найденов. Има възможност да центрира и го прави. Там Харковченко пласира най-добре, успява да изчисти. Стилян Петров. Срещу него Николай Тодоров. Добре овладява топката Стилян Петров и успя да финтира капитана на сините. След това търси в дясно Бончо Генчев. Срещу него е Радуканов. Бончо Генчев извършва нарушение, блъскайки в гръб своя противник. Атанас Узунов моментално отсъжда пряк свободен удар в полза на Левски. Виждам, че и в двата лагера се подготвят смени. Красимир Димитров с номер 17 в отбора на Левски и Владимир Андонов с номер 8 в отбора на ЦСКА са край страничната линия. Георги Иванов напредва в лявата зона на полето. Успя да стигне топката току пред от линията. И след това обаче се оплете в собствения си финт. Тъч в полза на армейците. Видяхте за момент на вашите екрани Владимир Андонов, който очаква да вземе своето място на терена. Да видим кой ще бъде напускащия футболист. Бончо Генчев. Бончо Генчев с номер 10 напуска играта. На негово място Владимир Андонов с номер 8. Не може да се каже, че това бе един от най-силните матчове на Бончо Генчев. Казах ви през първото полувреме, доста пасивен изглеждаше той. Не стигаха много топки до него, не помагаше достатъчно и на халфовата линия. Съвсем закономерно Димитър Пенев предприе тази смяна, изваждайки един от най-опитните футболисти в своя отбор и пускайки Владимир Андонов, млад футболист, на когото обаче ще разчита много Димитър Пенев. 23 годишен е едва Владимир Андонов. И така вече две смени в състава на армейците. Захари Сираков взе тази топка с глава и нарушение на Стилян Петров срещу Асен Николов. Ето че сега и Красимир Димитров ще има възможност да влезе на терена. Напуска Станимир Стоилов с номер 8 и на негово място Красимир Димитров с номер 17. Господин Стоилов, като че ли ЦСКА изнесе през второто по време играта малко по-напред, така ли е? Да, ЦСКА малко като че ли просто добре за игра през второто по време, мисля, че са в момента да отбележим втори гол. Има ли сили отбора на Левски да победи с изразително до 5 на 0, както беше в последния двубой? Не знам, важно е да победим, не ме интересува с колко гола ще победим. Важно е победа, може и с половина 0. Три точки ми трябва. Благодаря ви. Чухте какво каза Станимир Стоилов, взет за интервю от колегата Жорж Кунчев. Като че ли контузията, която получи Мари Стоилов преди няколко дни, е по-сериозна, отколкото се очакваше и може би до толкова стигнаха неговите сили. Затова Вячеслав Грозни прибегна до тази смяна. Красимир Димитров, който направи един злощастен дебют с отбора на Левски в двубоя срещу Локомотив 96 в четвъртък. В
Спомните си, че тогава той получи червен картон. Сега получава възможност за реванш в дербито срещу ЦСКА. Йонков към Николай Тодоров. Отново Йонков. Видя Дончо Донев. Той пък от своя страна комбинира с Тодоров в дясно. Той веднага насочва топката в центъра на полето, където Асен Николов. Невероятен пропуск на Николов. Държи се за главата и това е съвсем естествена реакция с оглед на положението, което пропусна Асен Николов. На повторението съвсем ясно ще видите, ето го, добрия пас на Николай Тодоров. Хубав финт на Асен Николов, остана много близко до вратата на ЦСКА и след това удара му премина над напречната града на Ивайло Иванов. Чумаков в центъра на терена подава към Георги Йорданов. Атакуван от Захари Сираков и фал на двойката на Левски. Видяхте, че и Захари Сираков вече се вписва в графата, получили жълти картони. За това задържане с ръка Захари Сираков получи официално предупреждение от Атанас Узунов. Веднага е изпълнен прекия свободен удар. Георги Йорданов търси Валя Найденов, успява да го намери. Найденов се опитва да центрира. Казва на главния рефер Атанас Узунов, че топката е срещнала ръката на Харковченко, но от един метър едва ли украинецът можеше да направи нещо. Корнер в полза на ЦСКА. Мартин Петров ще го изпълни. Радев се размина с топката. Все пак тя е притежание на Кремелиев, който веднага центрира. Иванков скача там и лови. Иначе трима футболисти в червено очакваха той да се размина с нея. Сега бърза контратака за Левски. В дясно е Асен Николов, срещу него е Краси Чумаков. Асен Николов успя да го надбяга, дали ще успее да центрира. Финт и няма нарушение, това показва главният рефер Атанас Узунов. Удар на Донев отново. Той се бори да спечели това единоборство. Не успява Донев да насочи добре топката. Все пак там Николай Тодоров продължи атаката на Левски. Чумаков с сетни усилия успя да я спре и след това Захари Сираков чисти в тъч. Нов пропуск на нападателите на Левски. Добра бе тази бърза контратака на сините, които показват, че умеят да играят на скорост. Сега фаул срещу Валентин Станчев, а вие виждате повторението. Тук Асен Николов остави топката, която бе достигната от Георги Иванов и след това Донев пропусна поредния шанс за Левски пред вратата на ЦСКА. Той всъщност потърси Георги Борисов. Пряк свободен удар за ЦСКА в момента. Георги Йорданов ще го изпълни. Трима футболисти в червено в наказателното поле на Левски. Центриране, скача Иванков и лови. Беше атакуван от Валю Найденов. Тодоров в борба с Здравко Радев. Радев спечели този двубой, но не знаеше, че топката е докоснала неговото тяло последно и тъчат бе за сините. Донев. Подаване на Донев към Захари Сираков. Успява да уведе Сираков удар и няма късмет този млад футболист на Левски. Изигра много добре това положение. Веднага без забавяне стреля към вратата на Иванов. И отново рамката се оказа като че ли ниска за изстрела на Захари Сираков. Много шутове отправиха към Иванов сините футболисти, но все не могат да намерят очертанията на вратата. Владимир Андонов се бореше с двама футболисти от противниковия отбор. В крайна сметка тъч за Левски. Красимир Димитров хвърли. Задържан Георги Иванов с ръце. Трябва много да внимава Стефан Лучев, защото с подобни прояви и след като вече има един жълт картон, рискува много. Атанас Узунов не е от реферите, които дълго се колебаят дали да покажат на някой футболист преждевременно пътя към съблекалните. Тодоров центрира.
към Георги Иванов, но високо и неточно. Играта ще бъде подновена с удар от вратата на ЦСКА. 65 минути изминаха от началото на този матч. Левски продължава да води срещу ЦСКА с 1-0 с попадението на Георги Иванов в 13-та минута на този двубой. Сираков с глава насочва топката към Георги Борисов. Отново Захари Сираков към Тодоров. Иванов, отново Тодоров. Захари Сираков премина в средата на терена с влизането на Красимир Димитров, който пък взе своето обичайно място в зоната на левия бранител. Отдясно заигра Милен Радуканов. Това е смяната в тактическата постройка на Левски. Захари Сираков, един универсален футболист, има възможност сега да покаже какво може като съзидател. Чумаков има условия за бърза контратака на ЦСКА. Дълго подаване напред излиза Иванков, доста неразчетено. И видяхте, че точно той изчисти, въпреки че Радуканов бе близко до топката. Подобни атрактивни за публиката прояви носят много сериозно напрежение в отбранителната част на един отбор и винаги крият сериозен риск. За радост на привържениците на Левски този път Иванков се справи. Георги Иванов, много добро подаване към Дончо Донев. Умела игра на бранителите на ЦСКА. Емил Кремелиев се справи с своята задача. След това бе фаулиран и пряк свободен удар за армейците. Изобщо този сблъсък между Георги Борисов и Емил Кремелин в зоната на лявото крило по нападението на Левски е доста интересен и преминава с променлив успех. Георги Йорданов сега търси в ляво Мартин Петров, там е Радуканов. Остави топката да напусне очертанията на терена и тъч за Левски. Ето е и резервната скамейка на сините. Харковченко тръгва напред, очаква да види свой свободен съиграч, такъв обаче няма. Сега Асен Николов тръгна да покрива в дясно, но предпочете да центрира Харковченко. Мартин Петров и Николай Тодоров в контратака. Добро подаване напред към Асен Николов. Четирима футболисти в синьо. Асен Николов удар и спасява своята врата Ивайло Иванов. Безмислено егоистична игра на Асен Николов. Трима футболисти в синьо очакваха неговото подаване. Николай Тодоров изигра прекрасно това положение и погледнете как трима футболисти на Левски очакваха подаването на Асен Николов. Той стигна на 2 метра от вратаря Иванов, който пък показа изключителен невероятен рефлекс и спаси своята врата от сигурен гол, който щеше да направи резултата 2-0. Корнер изпълнен от Дончо Донев. Удар с глава! Николай Тодоров бе на крачка от гола. Майсторски изпълни Николай Тодоров този удар с глава. Заби топката в земята. Много трудно става за вратаря да отрази подобно положение, но топката така и не намери вратата на ЦСКА. Висока топка, която отново става притежание на футболистите на Левски, след като Захари Сираков е спечели. Дончо Донев в дясно. Центриране отново за Николай Тодоров. Той опита да спре топката на гърди. Дали ще я достигне там Георги Борисов? Да, и центриране към Иванов. Той обаче не успя да намери Асен Николов. Чумаков там чисти. И пак Георги Иванов овладява. Няма нарушение срещу него. Борба за топката. Продължават армейците да я владеят. Отнеха я чак сега футболистите на Левски. Стилян Петров и малко успокоение в червената отбрана. Чумаков атакуван от Захари Сираков. След плонжа на двойката на Левски, тъч за ЦСКА. Кремелиев фърли. Чумаков. В дясно се е включил Владимир Андонов. Опит за центриране и след добрата игра на Харковченко от тъч за армейците. Андонов фърли към Кремелиев. Георги Борисов успя да изчисти.
И сега някакъв разговор между него и Атанас Узунов. За това, защото, както вече ви казах, Борисов много често си служи с непозволени приеми срещу Кремелиев. Ето го и жълтия картон, който Георги Борисов получи от Атанас Узунов. Влязъл в някаква словесна разпра, първо с Кремелиев, а след това и с рефера. Георги Борисов просто си изпроси жълт картон, нещо, което често става по българските терени. Сега не се съсредоточена игра на Георги Йорданов дава възможност на левскарите да организират нова контратака. Асен Николов получава топката. И я задържа доста дълго време, след което я насочва в ляво, където е Георги Борисов. Той стига до самата аут линия и там успява да спечели ъглов удар, след като Кремелиев е играл последен с топката. Сега ще бъде измършена и втора смяна в състава на Левски. Край страничната линия, готов за влизане с номер 13, Елин Топозаков. Още една от младите надежди на отбора на Левски. Елин Топозаков само на 21 години ще влезе, за да опита вкуса на двобоя срещу ЦСКА. Напуска Николай Тодоров. Може би капитана на сините е изчерпал своите физически сили или пък е получил някаква контузия. Не трябва да забравяме, че Тодоров е на 33 години. Изпълнен бе корнера. Здравко Радев успява да изчисти. И сега Топозаков с първото си докосване на топката имаше възможност да стреля. Не достига да се вкара втория гол, така ли е? Не достига решаващия удар, който да завършим. Мисля, че ако всички... Не достига, но ето го, втория гол, така както Тодоров казва, че не достига, решаващия удар. Ето го, второто попадение. Добрата игра на отбора за тържество. И мисля, че заслужи ще спечели. Благодаря ви много. Страничната линия. Видяхте по какъв начин топката достигна в ляво по нападението на сините и с много премерен, точен и фалцов удар. Дончо Донев прави резултата 2-0 за Левски в 72-та минута на този двубой. Още веднъж на повторението, след като Елин Топозаков имаше възможност да стреля още с първото си докосване на топката, центрирането на Радоканов. Отбиха топката армейците, но тя попадна в Донев, който с много премерен изстрел успя да я прати в левия ъгъл на вратата на Ивайло Иванов. И така, малко по-малко от 20 минути преди края на стотното дерби между отборите на Левски и ЦСКА. Резултатът е 2-0 за сините след попаденията на Георги Иванов в 13-та и на Дончо Донев в 72-та минута на този двубой. Валю Станчев сега организира атака за ЦСКА, която стига само до страничната линия. Георги Борисов подкосен. И нов жълт картон в ръцете на Атанас Узунов, този път за Емил Кремелиев. Понатрупаха вече доста жълти картони футболистите и на двата отбора. Емил Кремелиев на екраните ви. Казах ви за сблъсъка му с Георги Борисов. И Борисов, и Кремелиев вече получиха по едно официално предупреждение, но това са нормални неща тогава, когато става въпрос за матч между ЦСКА и Левски. Трета и последна смяна готви Димитър Пенев. Иво Славчев с номер 6 ще влезе в отбора на ЦСКА. Това вероятно е и последния кос на стратега Пенев. Красимир Димитров комбинира с Владо Йонков. След това Топозаков потърси Борисов, но доста неточно. Силно бе това подаване. Борисов нямаше как да го достигне. Тъче за ЦСКА. Чумаков. Топозаков се намеси там и успя да отнеме тази топка. Дончо Донев. Сигнал на Атанас Узунов, защото Топозаков лежи на тревата и по знаците, които дава Атанас Узунов, очевидно нещо лошо се е случило с младия играч на Левски. Само 6-7 минути след като влезе в игра, виждате коляното на левия крак на Елин Топозаков, като че ли се усука в този момент. Дано да няма нещо страшно за този млад и перспективен футболист
на Левски ще бъде изнесен на носилка. Той в момента се извършва и третата смяна в отбора на ЦСКА. Напуска Емил Кременлиев с номер 2 и на него място с номер 6 Иво Славчев. И така, уважаеми зрители, сега вече мога да ви кажа имената на четиримата футболисти, които са номинирани за да бъдат избрани за играч на матча. Това са Георги Иванов от Левски. За него можете да набирате телефон 048 15 42. Дончо Донев също от Левски. За него можете да набирате телефон 048 15 43. Георги Йорданов от ЦСКА. Неговия телефон е 048 15 44 и Мартин Петров от ЦСКА с телефон 048 15 45. Можете да гласувате от този момент нататък до 10 минути след края на този двубой. Напомням ви, играч на матча определяте вие, зрителите на канал 1. Сега възможност за ЦСКА, удар! И гредата спасява Димитър Иванков и неговата врата. В една бърза контратака на арменците можеха да стигнат до попадение футболистите на Димитър Пенев. Найденов връща назад към Мартин Петров. Върнал се Георги Иванов да помага на своите. Той е преследван от Мартин Петров. Продължава обаче Георги Иванов да владее топката. В ляво е Дончо Донев. Георги Иванов подава напред. Излиза съобразително Ивайло Иванов и лови. След това веднага изпраща топката към Красимир Чумаков. Стилян Петров. Найденов, Георги Йорданов. Подаване към Стилян Петров. Той като нямаше какво друго да направи, предостави топката на Лучев. Сега Валентин Станчев. Опитва комбинация в дясно, където е Владимир Андонов. Той обаче извършва нарушение. Бързат сините и това е съвсем естествено. 13 минути преди края на двубоя. Те имат аванс от 2 гола срещу вечния враг ЦСКА. Успява ли Найденов в първия момент да задържи топката в границите на игралното поле, след това обаче я изпусна и сега е привикан от Атанас Узунов заради жестовете си към страничният арбитър Иван Леков. Валентин Найденов също получава жълт картон от Атанас Узунов. И Вален Найденов е известен с опитите си често-често да комуникира с арбитъра и неговите помощници, за което нерядко получава официални предупреждения, като това, което му даде Атанас Узунов. Сега фаул извършен от Асен Николов срещу Стилян Петров. Здравко Радев. В дясно Иво Славчев. Подаване напред. Красимир Димитров. Стига първи до топката. Там обаче добре се намеси и Владимир Андонов, но е извършил нарушение срещу Красимир Димитров. Това показва страничния арбитър от далечната страна Йордан Йорданов. И пряк свободен удар за Левски. Не съм съвсем сигурен дали имаше нарушение в тази ситуация. Стори ми се, че Владимир Андонов игра за топката и първо не я успя да закачи. Ново нарушение, този път на Асен Николов и поредният жълт картон е в ръцете на Атанас Узунов. Асен Николов с жълт картон за нарушението срещу Стилян Петров. Вячеслав Грозни готви трета смяна в своя отбор. Александър Александров ще влезе на терена. А вие виждате на вашите екрани изписани телефоните, за които можете да гласувате за футболистите. Казах ви вече, всеки от четиримата кандидати за играч на матча има собствен телефон. Ето ги Георги Иванов с телефон 048 15 41. Дончо Донев 048 15 42. Найденов сега центрира към вратата на Левски. Никакъв проблем за Димитър Иванков.
А ето и двамата футболисти на ЦСКА, които са номинирани за играч на мача. Георги Йорданов с телефон 048 1543 и Мартин Петров с телефон 048 1544. Имате възможност, още веднъж ви повтарям, да набирате тези телефони до 10 минути след приключване на двобоя. Георги Борисов. Центриране към Георги Иванов. Там и Топозаков се опита да се намеси, но арменците се справиха с атаката на своите съперници. 10 минути остават до края на стотното дерби между отборите на Левски и ЦСКА. Сините водят с 2 на 0. Харковченко с добра игра с глава, защото зад него дебнеше Владимир Андонов. Тръгва Харковченко в самостоятелен пробив. Борисов очаква подаване. Задържа топката украинеца и подава към Захари Сираков. Той към Дончо Донев. Дончо Донев влиза съобразително, самичък, има възможност да отбележи гол. И какъв шанс Георги Иванов бие в тялото на Здравко Радев. Не мога да броя, но това е сигурно 6-то или 7-то чисто голово положение, което пропускат футболистите на Левски. А ето, че сега ще последва и нов жълт картон. То е за Захари Сираков, който ще напусне терена, защото това бе втори жълт картон за футболиста с номер 2 от отбора на Левски. Прави чест на Захари Сираков, че сега отиде и поздрави Атанас Узунов за това негово решение. Рядко сме виждали подобно отношение на футболист към главен арбитър. И така Захари Сираков с червен картон. Отборът на Левски ще доиграе срещата с 10 души. А в този момент се извършва и третата последна смяна в отбора, предвождан от Вячеслав Грозни. Асен Николов напуска играта и на негово място с номер 18 Александър Александров. И така да видим сега дали 10 минути са много или малко време за един отбор, който има 2 гола пасив, но човек повече на терена. Уважаеми зрители, при мен Асен Николов. Асен е 10 минути преди края, сте с човек по-малко. Смятате ли, че ЦСКА е способен да обърне резултата? Мисля, че 10 минути са малко време и мисля, че не мога да обърнат. Матч се остане така 2 на 0. С какво Левски спечели този матч? Мисля, че по-добре играхме. При цялото време играхме по-добре. Макар че те имаха две положения там. Чисти положения, но мисля, че заслужено спечелихме. Добре, благодаря. Това бе Асен Николов. А играта временно е прекъсната, заради това, че имаше сблъсък отново между сини и червени футболисти в около централния кръг на терена. Пряк свободен удар в полза на домакините от Левски. Владимир Йонков търси Сашо Александров в предни позиции. Срещу него играе Валю Найденов. Отнема топката чисто Найденов. Комбинира с Радев, отново Найденов. Рисковани са тези подавания в наказателното поле, още повече, че сините продължават да атакуват своите противници. Виждате какво направи Радев. Едва достигна до топката край страничната линия и след това Левски спечели тъч благодарение на намесата на Сашо Александров. В момента Танас Узунов му обяснява, че все пак трябва да внимава с тези рисковани шпагати. Александров. Центриране в полето търсеше Георги Борисов, не успя да го намери. Красимир Димитров комбинира с Георги Иванов. Няма нарушение. Красимир Димитров отново има възможност да центрира. Там Радев се размина с топката, но след него Стилян Петров изчисти. И сигнал на Атанас Узунов за това, защото футболист на Левски лежи на тревата и това е Георги Иванов. Съвсем коректно капитана на ЦСКА Георги Йорданов отида да види какво точно се е случило с неговия противник, защото именно той влезе остро в краката на централния нападател на сините. Налага се да бъде изнесен на носилка Георги Иванов. Това му се случва за втори път през този двубой. А до неговия край остават малко повече от 5 минути. Левски продължава да води срещу ЦСКА с 2 на 0 след попаденията на Георги Иванов и Дончо Донев. Съдийска топка в средата на терена. Тя трябва да бъде предоставена на футболистите от ЦСКА. Те веднага опитват подаване напред, което предварително бе обречено на неуспех. Сега Топозаков не игра добре. Стилян Петров комбинира с Иво Славчев.
Той вижда в дясно свой съотборник и изпраща топката силно напред, но тя излиза извън очертанията на терена. Аут, удар от вратата на Димитър Иванков. Видяхте още веднъж изписани на вашите екрани телефоните, на които можете да се обаждате и да избирате играч на матча в стотното дерби между отборите на Левски и ЦСКА. Напомням ви още веднъж четиримата футболисти, които са номинирани. Георги Иванов и Дончо Донев от Левски и Георги Йорданов и Мартин Петров от ЦСКА. Лучев сега играе лошо с глава и топката попада в Дончо Донев. Той има възможност да напредне отляво. Там му помага и Георги Борисов. Сашо Александров иска топката в дясно. Вместо това Донев комбинира с Топозаков. Топозаков не успя да я намери и като че ли изглежда доста притеснен Елин Топозаков. Въпреки че е доста млад, Топозаков би трябвало да свикне бързо с атмосферата на тези дербите, защото прави впечатление, че Вячеслав Грозни разчита на нисичкия полузащитник и се надява да бъде една от основните фигури през този сезон в отбора от Герена. Георги Йорданов сега овладя много технично и комбинира с Стилян Петров. След това Найденов отново търси своя капитан Георги Йорданов в борба с Георги Иванов. Извършил е нарушение футболистът на Левски и пряк свободен удар в полза на ЦСКА на едно доста опасно място. От тази позиция неведнъж сме ставали свидетели на опасни центрирания, които понякога завършват и направо с голове, когато за топката застава футболист като Георги Йорданов, чието фалцови изпълнения са известни на всички. Да видим сега какво ще избере капитана на ЦСКА. Удар на Георги Йорданов, топката среща стената. Все пак Стилян Петров връща назад, където е Радев. Изнасят се всички футболисти на Левски и засада на Мартин Петров. Малко съмнително отсъждане на Йордан Йорданов. Нарочно Мартин Петров стартира от задна позиция. Не съм много сигурен, че бе зад отбраната на Левски, но така или иначе това видя Йордан Йорданов и затова вдигна флага за засада. Ето тук е абсурдно да преценим дали е имало засада или не, но така или иначе играта продължава. Владо Йонков изпраща топката силно напред, където нямаше негов съотборник. И сигнал за игра с ръка на футболист в червено. Донев подава към Сашо Александров. Рядко играе с топката Александров, откак е влязъл на терена. Сега ще има възможност да центрира от тялото на Стилян Петров. Корнер в главата обаче бе ударен футболистът с номер 16 в състава на ЦСКА и този тежък удар на Сашо Александров може да причини някоя травма на младия и талантлив футболист на ЦСКА. Налага се да му бъде оказана медицинска помощ. Още веднъж на повторението виждате как изстрела на Сашо Александров срещна главата на Стилян Петров. Тази пауза е използвана от почти всички футболисти, за да пият малко вода в заключителните минути на двубоя и силите са на изчерпане, но прави чест на всички играчи, взели участие в това дерби, че 90 минути играха с доста високо темпо. Ъговия удар вече е изпълнен. Георги Борисов владее топката, влиза в наказателното поле, има възможност да стреля в краката на Здравко Радев. Отново Борисов обаче подава към Донев. Дончо Донев с левия крак видя Красимир Димитров чак на другата тъч линия. С глава Ивославчев успя да изчисти. Димитров хвърля тъча за Георги Иванов. Няма нарушение, Георги Иванов ще стигне до тази топка. И центрира много точно към Донев. Донев обаче не овладява добре тази топка. Все пак продължава атаката на Левски. Удар! И отново изчистват футболистите на ЦСКА с сетни усилия. Този път Стефан Лучев игра последен и изчисти във ъглов удар. Само и само топката да е по-далеч от вратата на Иванов. След този неприятен рикошет, който се получи. Още веднъж на повторението имате възможност да видите удара на Сашо Александров. Нищо не се получи след това изпълнение и удар от вратата на ЦСКА. Е,
Найденов. Георги Йорданов. Сашо Александров се е върнал да помага на своите бранители. Стилян Петров към Чумаков. Той към Мартин Петров. Стилян Петров видя Найденов. Много често взе да се включва Найденов в атаките на своя отбор. Харковчев почисти. Донев опита технично да играе срещу Лучев. Внимаваше бранителят на ЦСКА. Изтече редовното време на този двубой. И от тук нататък само Атанас Узунов знае с колко минути ще бъде продължено. То 2 минути. 120 секунди още игра. Продължава тази атака на сините. Дончо Донев комбинира в ляво. Сашо Александров иска топката от другата страна на полето и я получава, но твърде силна бе тя. Не успя да я укрути Дончо Донев и тя излиза в странично хвърляне. Веднага изпълнено. Стилян Петров. Чумаков. Подаване към Стилян Петров. Той се опита много хитро да изведе Мартин Петров, но внимаваше там Радуканов. И сега Георги Иванов тръгва в една от последните атаки за отбора на Левски. Няма скорост в нея, обаче Георги Иванов решава да играе сам много. Силен удар, но колкото силен, толкова и неточен. Все пак не трябва да правим забележки на футболиста, който виждате в момента, защото Георги Иванов изнесе поредния си силен матч с синята фланелка. Не само за това, защото отбеляза първия от двата гола във вратата на ЦСКА, но за това, защото бе в основата на по-голямата част от опасностите, сътворени пред Ивайло Иванов. На ново нарушение срещу Мартин Петров извърши го Милен Радуканов. Иванков сега бави топката и нищо чудно да получи и жълт картон от Атанас Узунов. Смили се този път българският топ-рефер. Георги Йорданов ще изпълни фала. Няма стена пред него. Единствено Сашо Александров му пречи. Центриране на Георги Йорданов. С глава играе там Харковченко и ъглов удар в полза на ЦСКА в дясно от вратата на Иванков, който сега се бори с Владимир Андонов. И ето това, което ви казах преди малко, вече е факт. Жълт картон за Димитър Иванков. Поредната глупост сътворена от български футболист. Ами не знам до кога ще трябва да се обяснява, че бавенето на топката винаги се наказва с жълт картон и в повечето случаи е напълно излишно. Виждате, че вече изтече даденото от съдията Узунов продължение и не знам какво би могло да се случи още в този матч. Разбира се, армейците биха могли да стигнат до гол след този корнер, изпълнен от Мартин Петров. Чумаков стреля по посока на вратата, рикошет и нов ъглов удар. Този път от другата страна на вратата на Иванков. Погледна своя часовник Атанас Узунов и може би след изпълнението на този ъглов удар ще прозвучи и последния съдийски сигнал за юбилейното стотно дерби между отборите на Левски и ЦСКА. Да проследим този ъглов удар. Ето го и сигнала на Атанас Узунов. Край на тази среща. Левски спечели срещу ЦСКА с 2-0 и се поздравява с заслужена победа с оглед превъзходството, което момчетата на Вячеслав Грозни имаха през цялото време траене на този двубой. Георги Иванов откри резултата в 13-та минута. Дончо Донев затвърди успеха на сините в 72-та. И така Левски ЦСКА 2-0, а ние продължаваме с нашето студио, в което